Сега ще ви покажа една дихателна техника за баланс на чакрите. Но нека първо да ви кажа какво е това чакри. Чакрите са енергийни колела от думата чакрък, подобно на български език, които се въртят в нашето тяло. Те са като информационно-предавателни точки в тялото, които задвижват определени жлези, хормони и много процеси, сложни механизми в тялото, които водят до здраве или болест. До много проблеми могат да доведат блокираните чакри. Ако вашите чакри са блокирани, вашите органи, вашето здраве страда. Ето за това е хубаво всеки ден да правим тази дихателна техника, която балансира тези енергийни точки или тези центрове, както ги наричаме в йога. Имаме 7 чакри в тялото и една извън тялото, както и много второстепенни чакри. Всъщност броя на нашите чакри в тялото е много голям. Но, нека да не говоря повече и нека да ви покажа самата техника. Първа чакра се намира ниско долу в опашната кост. И при мъжете, и при жените тя можем да си я представим като червено кълбо. Не е нужно да се представите цветове по принцип, а само точица, която свети и при вдишване през носа тя се разширява, а с издишването се свива. Няколко пъти вдишвате, представете си как тази точка в малкия таз, ниско долу в малкия таз, се разширява при вдишване. Опитайте сега и с издишването тя се свива. Преместваме вниманието по-нагоре, малко под пъпа, където се намира втората ни чакра, която е точка от светлина, която при вдишване разширяваме. Хайде вдишваме и разширяваме. И издишваме и я свиваме. Това всичко се го представяме само със силата на мисълта. Защо мисълта работи? Защото мисълта е предшественик на енергията. Там, където насочите вниманието, натам отива енергията. Свиваме я с издишване. И пак вдишваме, разширяваме втора чакра на няколко пръста под пъпа. Издишваме и тя се свива. Може до 3 пъти да направим тази техника. Качваме вниманието малко по-високо в областта на слънчевия сплит в коремната кухина. Визуализираме точка от светлина, която при вдишване се разширява. Дишаме само през носа и с издишване се свива. Тук в слънчевия сплит още веднъж вдишваме и разширяваме. Манипура чакра, издишваме и свиваме. А сега визуализираме точка от светлина на ниво на зърната в самия център на гръдния кош под гръдната кост. Вижте там как се разширява кълбо от светлина при вдишване и с издишване го свиете. И пак вдишваме и разширяваме, издишваме и свиваме. И може още веднъж да вдишаме, да разширим анахата чакра и с издишване да я свием. Анахата чакра е моста между животинското в нас и духовното в нас. Така да кажем, моста между земното и духовното. Следващата точка, която ще разширим с вдишване, е в областта на гърлото, в областта на Адамовата ябълка, където е чакрата на словото. Особено отговорна за хората на словото, професии свързани с словото, като лекар, като учители, журналисти, адвокати, инфлуенсъри, коуч специалисти и въобще обучители. Вижте тук как при вдишване се разширява топка от светлина, а с издишване се свива. И пак вдишайте през носа и разширете. Пета чакра, издишайте и свийте. Шеста чакра се намира в областта на междувеждието и е свързана с много важна жлеза, с вътрешна секреция в нашето тяло, епифизата. Тя при вдишване, сега вижте как се разширява, малко по-назад в главата е тази чакра, аджна, шести енергиен център, и с издишване се свива. И пак вдишваме и разширяваме в областта на междувеждието, но по-назад в главата, и с издишване свиваме. Седми енергиен център, намиращ се в самата фонтанела, в най-горната част на главата. Вижте как се разширява при вдишване и как се свива с издишване. Сахасрара чакра, отговорна за връзката ни с Бог, с нашето висше знание, въобще за много неща, но някой друг път ще ви разказвам за това. Бъдете благословени и опитвайте техниката с дишането на чакрите. Как се разширяват и как се свиват, не е трудно. Някой друг път ще ви разкажа за осмата чакра. Коя е тя, кой е осмия енергиен център и всъщност къде се намира, щом не е в тялото. Бъдете здрави!